Здравейте, здравейте хора, аз съм Дедо Ди и добре дошли в нова поредица, наречена Bermuda Lost Survival. Това е Early Access игра и ако помните, преди година имаше една игра, наречена Raft. Тая игра взема Raft и я прави като нещо много добро. И днес започваме поредица на тая игра, Early Access, както казах, така че се надявам да пуска често апдейли. И ако стигнем до момента, в който нямаме какво друго да правим, просто ще дадем на пауза поредица и ще чакаме следващия апдейт. Така, това сме ние. Нищо не знам за играта. Дадаха ми кио за идея, я погледнах и видях, че изглежда супер интересно. Дясно имаме храна, вода, имаме мозък, хелт, имаме раница, което е таба. Там е инвентара и имаме нещо друго, кислород. Кислород е най-горното, ако влезем под водата я. Имаме инвентори, имаме колко ни сме оцелели, инструменти, артефакти, ачивменти и способности. Способности още не работят, ачивментите не работят и артефактите не работят. Така че за сега нямаме много. Но, например, за да апгрейдим ножа да стане по-добър, ми трябва скрап метал, стикс и роуп. Така, как се крафтва? Юс? С фото. Аха, това ме е неща, които мога да крафтвам. Трябват ми планкове, стикове, раути и най-различни неща. За сега няма много неща играта, но с апдейти ще се връщаме. Ще играем левел 10 съм директно. Явно още левелите не са сложили, но не пречи да играем Early Access игра. Кои как се имаме за неща? Имаме аптечки, имаме храна. Еми викам да видим какво е под водата. Мисля, че трябва да скоча във водата. Така си мисля аз. Ууу! Акула! Акула, може би ще умра. Така удрям. Да видим какво има тук под водата. Има някакъв разбит кораб, може би това ми е кораба, който се е разбил. Виждаме кислорода ми вдясно. Горе има мап. Ууу, тук има съндък. Има съндък. Какво ли взема от съндъка? Харвест с фото. Две пръчки взех от съндък. Добре. Аз го удрям това. Добре, с кой бутон? С Controls Map Use Interact с фото е. To use. To use. Средния бутон. Но аз не искам F-а на личността. Явно просто така се харвеста, като го удрям това. Добре, супер много пръчки взех. Камъни мога да харвествам? Не. Какво друго има под водата? Трябва да се направя сигурно нещо, мога да отдисвам. Значи това е рафт смесено с субнотика още взето. Така, имам и някакъв чук, който не го знам какъв е. Айде да чука, мога да събирам камък? Destruction. Уф, чай да взема кислород. Да си поемем въздух. Виждате ми сала. Как е самотен. Дали няма да има острови и такива неща, ме е интересно тая игра. Да си направим голяма лодка. Така, сега какво мога да крафтвам? Имам 14 пръчки. Мога да крафтвам. Не, стикс. Как се правят планкс? Крафтинг бокс. Така, нищо не мога да крафтвам. Значи това са стикове, а планк, как се прави this platform with winning platform for lighting? Така, имам планкове, но стикс не знам какво е. Winning platform, winning wall frame, като real rolling, бля. Така, искам да ги взема тея, да затворя това нещо, да се отворя инвентара. Той се и чупи най-вероятно. И ако дам, имам най-различни апгрейди. Unlock, трябва 5 stone и 5 sticks. Добре, имаме тук най-различни неща. This hammer is suitable for enhanced construction and placing objects. С това явно поставяме това. Но не искам да дестърквам. Искам да намеря още неща. За сега това ще го оставим тук. Не знам планкови как се намират, но отивам да дълдисам отново. Шлюп! Ой, там има нещо. Там има камък на земята. Не знам как да... да намеря... Ай, това не са ли планкове? Е, това е мястът на планкове. Може би това е планк. Оп, харвест. Seaweed. Той е seaweed сигурно... О, ето е, планкове са супер. А това seaweed може би го ям. Не знам. Не знам, събираме някакви лудници. Събираме. Сега ще си крафтим отгоре първата постройка. Читайме го, е. Знам, но играта изглежда много красива под водата, честно ви кажа. Там има някакво такова събиране. Опи, това също е планк.
краб. Стикс беше това, добре. Това тук мога да го бия само за пръчки. Да не ми свърши кислорода. Ще взема и тези панкове и после се махнем от тук. Защото супер много неща събрах. Странно ме как се чува едно пардени във водата. Не знам вие дали го чувате, но аз го чувам със сигурност. Това не е от мене, това от играта, просто така се чува явно като сме под водата. Пред трябва да се махам от тук. Защото трябва да почвам да строя неща, които да... За вода е подобно, защото нямам вода, нямам нищо. А камъни как се съберат? Все още не знаем сигурно. Просто някакви камъчета трябва да събирам. Опа, акула. Та акула не ми харесва. Дали може да дойда ма... Удари. Та има камъни. Въй, та има нещо потънало. Та има също някакви други лудници, някакви... Ооо, кислород, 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 кислород. Така, сега. Имам... А, това е камък, бе. И планкове... Мога да ги съединя, мога. И силуит. Така. Какво е това? 4 планка, 12 тика. Drying crack. You can use drying rack to dry harvest silhouette and make rope. Значи от това мога да направя въже. Буй е това. Crafting box. Workbench. Plank six scraps. Wooden platform. Уф, защо мога да направя? Wooden ceiling. Много скъпите неща. Мога да направя един wooden wall. Е това. Не тук показвам, а ми трябва wooden platform първо. Така че отиваме пак да удисвам. Докато още имам храна и вода в мене. И не ми се налага да пия. Яко да удисвам и да съберем ресурси. Трябват ми камъни. Това са май камъните. Граб. Да, това са камъните точно. Стоун, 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 стоун. Тоест си уит май за сега няма да ми трябва, защото не мисля, че имам нужда от въжета. Имам нужда от камъни. И от инструмент, с който да събирам по-лесно камъни. Ще ги разгледам сега инструментите, като излезем отгоре, но... О, тук има потънал кораб! А това какво е? Това е корал някакъв. Добре, ще съберем малко корал, не знам за какво ми е. Съберем малко корал. Искам да видя в този кораб дали има нещо потънало. А това кораб ли е, лодка ли е, какво е? Не виждам никакъв съндък или нещо такова. Мога да харвествам просто, ако бия по кораба. Няма ли съндък някакъв за обиране? Що няма? Опа, има планкове, чайте. Събираме тези планкове и се махаме. Събираме ги. И отидем отгоре. Вече имам май доста камъни. Мога да видя за някой нов инструмент да се направя. Уу, ай ще обрая. Ето няма повече. Махам се, махам се. Уф, тук има още. Акулата е над мене точно. Бяга акула. Дано да не ме атакува. Излизай, излизай на повърхността, излизай, излизай, ще се отдавя, ще се отдавя. Това беше на косъм. Така, сега, какво мога да крафтна пак, ако оставя всичко тук? Мога да крафтна всичко, мога да крафтна платформа, но за сега не искам. Искам да взема всичко обратно в мене, да видя какъв инструмент мога да се направя. За да се апгрейдам, трябва лево 15. Coming soon, bottle, spear, knife. More effective sharp knife. А това... Това е за планкове да съберам по-лесно. Това е weapon. Това е бутилка. Скрап метал. Къде намеря скрап метал, бе? А чу какво прави? This hammer. This hammer се ступва в Ранкан с Construction and Placing Objects. Аха. Добре. Ами това е общо взето, което мога да правя за сега на този етап, като гледам. Така че... Да почваме. Искам първо да си крафтна планк, че стане вечер май. Или май няма да стане вечер. Ще крафтнем едно такова, да си направим първата част от базата. Хоп. И сега как да я поставя? Ако сложим на инструмента... Аха. Добре, добре. Първата част на сала ми. Place. Place. Oh yeah, baby. Feels good, man. Не. Climb. Yes. Yay. Чудесно. Почти всичко ми замина. На какво направим?
Това е wooden reeling. This is the basic wooden building structure. Добре. Ще трябва да се направим workbench, за което ми трябва scrap metal. А не знам scrap metal откъде се взема. Може би нещо метално трябва да намерим под водата. Ами, викам, че е време да се дълдисаме отново тогава. Тук мога да взема храна. Може да я взема? Колко храна ще ми върне? Survival supplies, provide food and drinking water. 30 hunger, 30 thirst. And one scrap metal ще даде. Добре, няма да го използвам за сега, защото мисля, че мога да си позволя да не го използвам все още. Ще ми под водата за scrap metal. Може би ми трябва брадвата. А, е, тук има някакво метално нещо. Е, това 100% ще ми дава метал. Е, те варели. Те са сигурно паднали от кораба. 100%. А не мога да ги харвествам. Това е лошо. Да не би с други инструмент. Не. Ще ми трябва с някакъв инструмент. Добре, сега ще съберем още за... Фактически, ако дам на брадвата, ми трябва stone sticks. Stone sticks and rope. Добре, сигурно ми трябва брадът, за да мога да чупя тея. 100%. Така че съберем малко планкове тук и камъни. И ще се направим брадвата. И ще се върнем да видим дали мога да щупя фактически варелите, за да ми даде метал. Те, какво е? Това е гребло щупено. И още едно гребло щупено. Окей. И това е май друга лодка. Да, тая има планкове, които не съм убрал. Ще трябва да се махам, трябва да се махам. Много бързо ми свършва въздуха. Добре, чай да обирай това. Страх ме да не се отдава, не знам дали ако умра, няма да е пернаментен край. Знам, че акулите са страшни също така, но... Какво направим? Сега ще видя да крафтна брадвата, защото искам да пробвам да обера тези варели, за да ми даде метал. И с метала да продължа да се развивам. Както гледам, има за някакво епизода контент тази игра да я развием, докато добавят нови неща. Знам, че скоро ще пускат патч на нея. Прочетох, че скоро ще има голям контент патч, така че сега искам да си взема тези неща в мен и да си крафтна брадва. Мога! Unlock. Имаме брадва, за да апгрейдам ми трябва скрап метал. А това за да апгрейдам, защото ми трябва скрап метал. Следващото нещо е... Ай, това мога да го направя. Не, нямам въже. Нямам въже, приятел, така че... ще направя един драйен крак. И от него... имам и крафтинг бенч, там ще ми се отворят още сигурно неща. Той е драйен крак. Мога ли да го сложа... Ето тук. Стоя. Оу, е, беби. Не! Юс. Рън. Не го знам това какво прави. Крафтинг материал е някакъв. Ще го оставим тук за сега. Правим въже. Правим въже, хора. И слизаме долу да проверим за метала. Къде е метала? При малко го видях, сега няма мога да намеря половин час. Метални варели, гадни. Беше. Трябваше да се го отбележа някъде. Не виждам. Тук корали, работи, лудници. Красиво изглежда водата. И се направили наистина под водата да изглежда като се носи под водата. Някакво такова веещо се. Аз ще се отдавя докато намеря тъпите варели. Добре, при малко ги намерих мега лесно. Чай тя поем въздух. Че въздуха ми свършва толкова бързо. Аз отгоре се видяха при малко варелите още. Така че трябва просто да се огледам отгоре. И мисля, че мога да намеря къде се намерят. Ще се напълни кислорода. 3, 2, 1, дълдис. Само се надявам така да се... Събира поне метала. Не мога да го намеря. Не мога. Очуваш, че се въртя в кръг. А, не е ли това там?
Според мен играта ма бързика. Според мен от другата страна, той е там. А, става вечер, де. Залязва слънцето, е. Това е луната. Това е луната, слънцето залязва всеки момент. Окей. А, ето ги варелите, ето ги варелите. Казах ви, значи варелите са на... Северо-исток. На северо-исток са... Исток-север. На северо-исток са варелите. Добре, да се надявам, че сега ще мога ги съберем с брадвата. Йес! Прав бях. И мисля, първото нещо, което направя, се апгрейдвам туловете. Така, 4 скрап метал. Не, 5. 5 от варел дава. Има 3 варела тук. Трябва да търсим още. Дайте, че стана фала. А, аз имам кислород много. Ама нямам... Ще излезем. Нямам вода, ще ходя да пия вода и да видим вечерта. Може да е опасна да не съм във водата. А кулите може да ме изядат. Надявам се да не ме изядат. Така. Юс. Въжето ми е готово. Какво друго имам? Seaweed. Май иска 5, за да ми направи едно. Най-вероятно. Окей. Така, сега ще изядем една манджа. Как се яде? Юс. А, напълни ми са. Ми дали едно метал още. Окей, искам да видя дали мога да апгрейдвам нещо. Като вече имам метал в мен. За да апгрейдвам брадвата ми трябва... А, мога? Не, за да апгрейдвам ми трябва 15 скраб, 20 стики, 10 роб. Добре, въже трябва да направим. Затова ми трябва въже. А за workbench какво ми трябва? За workbench ми трябва стик скрап. Workbench мога да направя, ако имам още 5 стика. Но преди това ще ми трябва луден платформ. Хора, тук ще спрем с първи епизод на Бермуда Lost Survival. И следващия епизод ще продължим, както правим още луден платформ и направим си workbench и продължим нашето подводно приключение SOS, загубен на някъде в посредата на морето. Ако ви е интересна тази поредица, не забравяйте да струшите лайк бутона и ще се видим отново следващия път. Чао, чао и до нови срещи!